да помогна. Здравей, как се казваш? Самуил. Точно тебе търся. Ти ли си този, който помаза цар Давид? За цар. Ами някой с моето име може би ме направи, да. Добре, да предположим, че си ти. Защо точно цар Давид? Защо Давид? Аз отидах в къщата на баща му и погледнах другите момчета и те бяха големи, силни и си помислих, сигурно един от тях трябва да избера за цар. Обаче после, всъщност по това време, чух Божия глас и той ми каза да не гледам на лице, а да гледам на сърце и питах бащата дали има още някъде друго дете и той извика Давид и Давид дойде и го помазах и останалото е история. Благодаря, Самуил. Здравей, как се казваш? Алекс. Откъде си, Алекс? От Руси. Иначе съм в Мартин. Близо е до Руси. Добре. А какво правиш тук, в Боровец? На този въпрос не мога да отговоря. Не си ли на лагер? Да, на лагер съм. Течем маршмело. Да. А нещо говорят ли на този лагер? Да, някакви неща. Например, нещо... Лагерът е красив. Лагерът е красив. Пространство. Добре. А не говорят ли нещо за Давид, за сърце? Да, говорят. Говорят? Добре, според тебе какво е сърце? Сърце е... Не нашето сърце тук, а сърцето да... Такова сърце да обичаш Бога, така такова сърце. Добре. Да обичаш. Не това сърце тук, а друго. Не това, което помпи кръвта, а друго сърце. Да. Вътрешният човек, може би. Това чувствата, мислите, решенията. Добре, а човек ражда ли се с чисто сърце? Не. Защо мислиш така? Защото целият свят е мръс, не е чист. Целият свят е... Всеки има сатана. Няма как сърцето да е изчистено и Добре, как може да се изчисти сърцето на такъв човек? покаяние, да се молиш много. Да. Такива неща. Добре, благодаря. Алекс. Алекс, нали? Да. Добре. Ти усмихнато момче, откъде си? От Панагюрище. Панагюрище, ти си първият човек, който срещам на Панагюрище. Хубаво ли е там? Да, и сестра ми също. Сестра ти. Как се казваш? Максимилиан. Максимилиан, страхотно име. Какво правиш тук? И съм дошъл тук на лагера. И как е лагера? Добре, с Леля. С Леля. Добре. И какво говорят на този лагер? Не знам. Чух за някакви сърца говорят, чисти, мръсни. Преславе! Аз искам малко до мен. Здравей, момиче. Здрасти. Откъде си? От Бургас. Сега къде се намираш? В Боровец. Защо? Защото сме на лагер. И ти за какво отговаряш на този лагер? За снимките. Деца и големи. Това е човека, който отговаря за снимките. Здравей, момче! Какво правиш? Играеш си. Как се казваш? Илия. Илия, откъде си? От България. От България? Да. По-точно? От Банки. От Банки. Добре. Ти си на християнски лагер, нали? Да. Какво учихте днес? Чакай, не бързай. За Давид. За Давид. И какво за Давид? Че имал хубава прашка или нещо друго? Че убил Голиат. Че убил Голиат. Друго? Нещо за сърцето, май? Помниш ли? Да. И какво за сърцето? Че трябва да пазиме сърцето. Да, ти имаш ли сърце? Да. Къде се намира то? Тук. Добре, значи Библията се говори за това сърцето, където тупка или нещо друго. Как мислиш? Че трябва да се пази. Трябва да се пази, нали? Добре.
А златен стих знаеш ли го? Не. Да го научиш до вечера. С розовата блузка, как се казваш? Елия. Елия. Днес какво учихте, Елия? Да рисуваме дърво с листа. Супер. Друго? Не трябва в очите. Нещо там, някакъв урок нямахте ли? Ами да преливаме чаши и да подаваме обръчи. Супер. Друго? Ами нищо. Нещо за Давид ни говорихте ли? Не. Не. Добре. Значи, преливане на чаши, какво беше другото? Да подаваш обръч на обръч. Супер. Браво. Да.